Знаете ли, че дори и папата признал, че съществуват? Имали казани, в които бъркали билки и отвари от животински езици, пръсти на мъртвец или отровни жаби. Танцували превъзходно, а танца им понякога завършвал с убийство. Знаели заклинания, които не искаш да чуеш, понякога дори хапвали загубили се в гората деца. Да, под това описание всеки знае кой се крие. А сега мятайте метлите и се впуснете в следващите 3 истории. Добре дошли в моя канал за интересни факти и загадъчни истории. Аз съм Ели. Ще чуете 3 от най-страшните истории за вещици, които не знаете. Всички сме чували в приказките за Баба Яга, Злата вещица от Снежанка или приказката Хензел и Гретел. Но познавате ли истински вещици? Пророчествата може да не са изцяло исторически верни и историите може да са били леко украсявани през вековете, но вещиците си остават една от онези легендарни фигури на романтиката и фолклора, преплетени в нашето въображение. Номер 3. Вещиците от Салем. Салем е град в Масачузетс, САЩ. Всичко започнало през 1692 година, когато 9-годишната Елизабет, дъщеря на местния пастор в Салем, и неговата 11-годишна племеница започнали да показват симптоми на неизвестно досега заболяване. Момичетата издавали странни звуци, заемали необичайни пози, криели се във ъглите и постоянно се оплаквали, че сякаш някой ги боде с невидими игли. Пастора поканил в къщата си доктор Уилям Грикс, той не открил следи от никаква болест и направо директно казал, че момичетата са прокълнати от вещици. Веднага намерили кой да набедят. Жена на име Титуба, която работела като домакиня в семейството. Практикувала вудо и понякога разказвала на момичетата страшни истории. Обладаните деца ставали повече и повече. Само 2 месеца след случилото се с тях започнали арести. Били заловени Титуба, Сара Гуд, която била просекиня, и Сара Осбърн, самотна вдовица. Малко по-късно към тях се присъединила и 4-годишната Дороти, дъщеря на Сара Гуд. Тя признала, че е вещица, защото по-големите деца й обещали да се събере с майка си в затвора, ако излъже. Съответно, магиосничеството на самата Сара Гуд вече се смятало за доказано заради измислицата на дъщеря й, която била на 4 години. В затвора вкарали още 3 жени, едната от които просто се подигравала на тези арести и обладаните деца. След няколко месеца арестували и още няколко жени, спрягани за вещици, както и мъжете им. На 10 юни 1692 година обесват първата салемска вещица. Обесена е Бриджит Бишъл, осъдена на смърт седмица по-рано за магиосничество. По ирония на съдбата, тя е последната арестувана, но изпреварва останалите 18 души, увиснали на бесилото. Най-злата й магия се изразява в това, че била много красива и жените й завиждали заради вниманието, което получавала от мъжете. Дори и бившия пастор на Салем бил арестуван. Изобщо, ако имаш някакви неуредени сметки с някой, направо го обвиняваш и човека отива в затвора, съден и изтезаван за вещерство. Стигало само обладаните момичета да дадат показания, а момичетата ставали известни и много влиятелни в града. В тези абсурдни обвинения за 1 година повече от 200 души в Салем и околностите му били набедени в магиосничество. Измъчвали ги и издевателствали над тях. Резултата са 19 жертви, 1 човек затиснат с каменни блокове, 2 поредни дни и поне 4, които са умрели в затвора, очаквайки присъдите си. Питали ли сте се как ще се защитите, ако живеете в 17 век и някой просто не ви хареса и ви нарочи за вещица? Изведнъж целият този лов на вещици започнал да приключва. Случващото се започнало да плаши дори онези, които подкрепили обвиненията. Рискът да бъдат обвинени започнали да заплашва както техните близки, така и самите тях. Дори губернатора, който първоначално толерирал тези процеси, в даден момент забранил налагането на смъртни присъди, а след това и на нови арести, защото едно момиче обвинител обявил за вещица
собствената му жена. Преди екзекуцията си Сара Гуд, която така и не се признала за вещица, проклела свещеника, участвал в този процес, като му казала, че е лъжец и че тя не е повече вещица, отколкото той е магьосник. Тя му казала да й вземе живота и Господ ще го напои с кръв. Ноес по-късно умрял, задавайки се с кръв, след като получил вътрешно кървене. През 1706 Ан Пътнам, една от главните обвинителки срещу салемските вещици, писмено се извинява на жертвите и твърди, че не е действала от зла умисъл. Оправдава се, че отново била подлъгана от дявола да обвини невинни хора. На 17 октомври 1711 Върховният съд уневинява присъдата на 22 души, а 2 месеца по-късно оцелелите и наследниците на загиналите получават финансово обезщетение. Екзекутираните жени и мъже стават в историята като невинни жертви от най-ужасния лов на вещици в Салем. Номер 2. Алис Кителър, мистериозна и красива от графство Килкени, източна Ирландия. Тя се жени 4 пъти, но малко след сватбата всичките й мъже се разболяват от мистериозна болест. Тези факти повдигнали много въпроси сред обществото. Тя е първата осъдена за магьосничество в Ирландия, но нека да надникнем по-детайлно в нейния загадъчен живот. Алис е родена в ирландското графство Килкени. Бащата на Алис е бил банкер и когато той умира през 1298 година, тя като единственото му дете наследява както състоянието му, така и бизнеса му. Малко след смъртта на баща си, Алис се омъжва за първия си съпруг Уилям Аутуол, съдружник на баща й. Освен че успешен лихвар, Уилям е и брат на Роджер Аутуол, който по-късно става лорд-канцлер на Ирландия. Алис и Уилям имат един син, също на име Уилям. Няколко години по-късно съпругът на Алис се разболява и умира, а тя наследява състоянието му. След това се омъжва за втория си съпруг Адам Льоблонд, друг богат лихвар. Неговата съдба не е по-различна, той почива малко след сватбата. Кой, ако не е Алис, отново наследява парите му. Така че тя се омъжва отново за третия път, този път за Ричард Делоу, богат земевладелец. Очаква го съдбата на неговите предшественици. Той също се разболява и умира. Алис отново наследява богатството му, следва съпруг номер 4, Джон Льо Поер. Той бил млад, доста по-млад от предишните си съпрузи на Алис, но след сватбата заленява и се разболява. Косата му опадала и побеляла. Четвъртият й съпруг започнал да подозира Алис. Страхувайки се, че това е дело на съпругата му, той се обръща за помощ към монасите в абатството Свети Франциск. Но скоро се споминал. Монасите се свързали с епископ Ричард Деледред, за да проверят какво се случва с случая на Алис. Алис е заподозряна в магьосничество. Тя била мистериозна, красива и всички нейни съпрузи умирали един след друг. Мъжете й правили подаръци и имала много обожатели. Смята ли е за обаятелна жена, завладяваща, още докато е омъжена за първия си съпруг. Тя отваря хотел. Хотел и до днес съществува. Славата на Алис го е направила популярен и там се събирали всички богати хора на Килкени по онова време. Деледред започва процеса, като обвинява Алис за глава на организация от вещици и еретици в Килкени. Веднага се появили свидетели, за които се твърди, че са видели вещицата с метла, с която тя помита прах към къщата и казва: цялото богатство на Килкени да отиде при моя син Уилям. Била обвинена в правене на жертвоприношения и заклинания. Но не било лесно да я обвинят, тя била с висок статус и много пари. Така че епископът се нуждаел от специално разрешение от лорд-канцлера, за да я арестува. Но помните ли кой е той? Това е Роджер Аутуол, нейният зет от първия й съпруг. Така че тя използвала това си положение. Искането на Деледред не само било отхвърлено, но и самият той се озовава в затвора за кратко. Алис и нейния син използвали цялото влияние, което имали, епископът обаче не се отказал и продължил да я преследва.
крайна сметка било решено, че Алис е вещица и наистина трябва да бъде арестувана. Синът на Алис, Уилям, също пострадал. Той бил признат за виновен по всички обвинения и осъден като еретик. Изпратен е в затвора за 9 седмици и му наложили глоба. Изкупителна жертва станала Петронила Демид, прислужница в къщата на Алис. Нещастната жена под натиск признала всичко, за което е обвинили, и била принудена публично да заяви, че тя самата е вещица. След това била бичувана и изпратена на кладата. Алис също била хвърлена в затвора и имуществото й било конфискувано. Но в последния ден, преди екзекуцията си, тя се изпарила от Ирландия. Така че яхнала метлата и никой повече не чул за нея. Смята се, че избягала в Англия, където ирландските закони нямали сила. Ако са ви харесали тези две истории, дайте палец нагоре и не бързайте да затваряте канала, защото ще чуете за номер 1. Кралицата на вудомагията Мари Лаво. Тя е практикувала магическата традиция, която сега наричаме вудо в Ню Орлианс. Ню Орлианс вудо е смесица от вудо, индианска и европейска народна магия. Мари Лаво е родена в Ню Орлианс през 1794 година. Тя била дете от смесен брак. Баща е собственик на местни плантации, а майка й била домакиня в частни домове. Въпреки това Мари израства в просперитет и е възпитана като католичка. На 25 години се омъжва, но скоро остава вдовица, без пари и без работа. Има някои странни съвпадения, защото останала вдовица веднага след като имала връзка с друг мъж, или поне така се говорело. С стотинките, останали от зестрата, жената решила да отвори фризьорски салон и това отворило нейните врати. Салонът е станал много популярен сред благородната общественост. Богатите дами седяли на опашка с часове, за да видят Мари. Споделяли за всичко, за съпрузи, любовници, за бизнеса си. Мари слушала, помнила и мислила как най-добре да приложи информацията. Вярва се, че притежавала свръхестествени способности да чете умове, но тя просто е добре информирана заради професията си. Тя била хитра и много находчива. Започнала да разпространява информация, че разбира от древна африканска магия вудо. В същото време тайно пъхала малки домашни, много плашещи кукли, забодени с игли в къщите на благородните дами, които се обслужвали в нейния салон. Прислужниците в домовете намирали вудо куклите и веднага започвали да плашат собствениците за наложеното проклятие. И само шаман можел да премахне това проклятие. А кой бил най-близкият им и доверен специалист по тази практика? Правилно, Мари Лаво. По това време в Орлианс било място, където процъфтявало африканско-карибската магия, заради африканците, пристигащи с кораби да работят в множеството плантации. Най-често новодошлите се събирали на малко празно място зад френския квартал, който в онези дни се наричал Старият квартал. Там се провеждали неделни танци, а на езерото Пончартрейн се провеждали водоцеремонии. Мари Лаво се възползвала от това и взела нещата в свои ръце. Като истинска католичка, тя въвежда много нови неща във водоритуалите. Светена вода, тамян, статуи на светци и християнски молитви. Тя направила водоритуалите на езерото зрелищни, превръщайки ги в истински представления, на които кани полицията, пресата, младите гребци от Ню Орлианс и влиятелните хора на града. Скоро започнали да се начисляват такси за зрелищната на вудо площада и езерото, което превърнало вудо в много печеливш бизнес. Сред другите танцори самата Мари танцувала винаги с огромен питон на име Зомби. Това влечего символизирало и огромната сила, която тя притежавала над останалите. Мари е считана за страховита личност, заради многото измислени истории, какво се случва с тези, които посмеят да обидят. Местните градски легенди за нея твърдят, че тя има много различни сили от правенето на заклинание до извършването на екзорсизъм.
Печелила добри пари от продаването на африкански амулети, наречени гри-гри, които се вярва, че предпазват носителя от лоша енергия и допринасят за добър късмет. Освен това, тя умело разпространявала слухове за себе си, за магиосническите си способности, за вудомагията, която уж притежавала. Всичко това с течение на времето е превърнало в най-влиятелната жена в града. Мари успешно съчетавала екзотичното вудо с католицизма и резултата бил това, което по-късно било наречено вудо от Ню Орлеанс. Тя затворила фризьорския си салон и се насочила към това да стане кралица на вудо в Ню Орлеанс. И успяла, постигнала уважение, страхопочитание и влияние. Всички се страхували от вудоизкуството, и богати, и бедни, а Мари Лаво поддържала този страх и си играела с дявола. Обичана и уважавана в града, кралицата на вудо редовно забавлявала най-влиятелните хора в града. Тя давала съвети, изразявала мнението си за актуални събития, помагала на болни и приемала всеки, който идвал в града. Имала бизнесмени, които не били изпратили кораб в морето, без да се консултират с нея относно пътуването. Вестниците от онова време наричат владетелката на жените вудо или кралицата на вудо. Но каква всъщност правила тази жена? Мари Лаво вероятно е научила за вудо от семейството си или африкански съседи, изпълнила дома си с олтари, свещи и цветя. Тя поканила всякакви хора на петъчни събрания, където те са молили, пеели и танцували. Като жрица Мари Лаво ръководила по-сложни ритуали, например в навечерието на Деня на всички светии, след което тя и други запалвали огньове на брега на езерото, танцували и се гмуркали в свещени резервоари. Но въпреки, че хора от всички раси посещавали Лаво и присъствали на нейните церемонии, много хора никога не приемали вудо като законна религия. Те я описвали като тъмна религия. Всъщност, протестантите виждали в това поклонение към дявола. Като цяло, кралицата на вудо правила много повече през живота си, отколкото да извършва вудо церемонии. Тя организирала обществено полезен труд, като грижа за пациенти с жълта треска и посещавала затворници, за да се моли с тях в последните им моменти. Виден спонсор е за образованието на сираци и често помагала на индианските жени в града. Тя умира на 15 юни 1881 година и е широко прославена във вестниците в Ню Орлеанс и извън него. На погребението й присъства част от хората, на които тя успява да помогне при живе, отдавайки чест на нейната доброта и безкористност. Нейната личност е описвана във филми и книги. Остават много мистерии около кралицата на водопрактики и Мари Лаво остава една от най-противоречивите личности за това време. Това бяха днешните истории от канала, а вие не забравяйте да се абонирате за нас с камбанката, коментирате и харесате страницата. Благодаря, че бяхме заедно и до скоро!